Народе мой! Сега тук при мен ще влезе една много, много специална жена. Тя се е раждала два и може се каже, че е умирала цели три пъти. Страшната самолетна катастрофа през декември 71-во отнема живота на много нейни колеги. Певицата Паша Христова и половината оркестър София, но тя оцелява по чудо. Може би за да покори света с трио българка. Чувал съм, че на нейните концерти японците ставали с кръгли очи, защото просто така се опували като запее. Аплодисменти за лицето на трио българка! Неземната Янка Рубкина! Боже ле! Просто уникален шанс имах да чуя на живо вашия глас отблизо. Целия съм настръхнал, не знам дали ми личи, че козината ми е настръхнала под костюмчето. Аз разбрах преди така, просто до моите дълги уши, нали, достигна една информация, че името Марк заема особено място във вашето сърце. Така един мой адаш ви е покорил някъде. Е, то беше... Беше едно време. Много от отдавна. Да. Ама къде този Марк ви омая така? Е, дали той ме ме омая или аз него не знам. А, сигурно вие, естествено, че вие. Как може да се дава мене един французин? Аз разбрах обаче, че вие си имате едно магаренце на село си, така ви върши къщната работа. Да не би да се казва, Марко Селски и то? Ами... Той се казва Янка Рубкина. А, той се казва Янка Рубкина. Ма той да не е от специалните, които... Да, се изплаших, викам... Да, женско магаренце. Аз се изплаших да не съм меки копитата, да не може да върши никаква работа. Не, няма меки копита. Моите копита не са меки и неговите не са меки. На магаренцето. Да, разбира, в селското стопанство само яки мъжкари трябва да работят. Да, аз си го харесах, когато беше още малко пърленце. Братовчет ми от Черноморец, Коли Македонов, го гледаше тогава и аз казах, ми добре, има ли име това магаренце? Той вика, няма. А викам, да го кръстим, викам Янка Рубкина, ако е женско. И той го кръсти Янка Рубкина. Цялото село го знае сега, че... Той е известно. Цял свят ви знае. Вас цяло село знае магарето, разбира се. Да. Но ви имате, освен уникални домашни любимци, ви имате и уникална история, уникална съдба. Колко рожденни дни празнувате? Те са много. А, как така много? Аз имам един само. Еми, много са. Родена съм на една дата, на друга съм записана, на трета катастрофи, четвърта и така нататък. Така че... И черпите на трите черпя дати, така ли? На всеки месец на 15 и на 25 и дълги години черпях, но на 15 сега малко и на 25. Започнах да черпя. А добре, катастрофата, знам, че тази катастрофа, наистина тя е била много отдавна, но заема много, така, много важно място в живота ви.
Ами да, заема важно място и в сърцата на други колеги, които останаха живи. Те останаха много малко. Те почти всички измряха след толкова години, като няма с кого да си купят лекарства колегите. В случай, че зрителите ни не знаят, през декември 71-а, след тежка катастрофа на летище София, загиват голяма част от хората, пътуващи в самолета. Паша Христова, половината от оркестър София, хора, които пътуват към Алжир на турне. Какво смятате, че ви е спасило вас? Ами, сигурно съм си имала късмет да живея. Бог ми е дал повече години или е пресметнал, че съм нужна на тази държава, на моя народ. Тогава катастрофата е обявена за нелепа случайност, нещастен случай, инцидент, но има ли друга истина, която стои зад този случай? Каква е вашата версия, според вас? Ами истината е, знаят сигурно хората, които я предизвикаха. Но има ние не ги знаем хора. Кои са, ние не ги знаем кои са, защото ние бяхме почти умрели повечето. После се съживихме. Има различни версии. Да, но защото версията, предизвикана от някого, никога не се е споменавала и никога така не е имала гласност. Кой може да я предизвикал и по каква причина? Елита на българската естрада е в самолета. Някой да поиска да посегне на тези хора е просто необяснимо. Ами не знам, за мен също е необяснимо, защото тия колеги, които пътувахме за Алжир, ние тръгнахме с такава цел да представим държавата си, да представим нашия народ, нашия фолклор. И ние други задни мисли не сме имали, но явно имало хора, които друго са мислили. Затова при смяната на самолетите, те, доколкото знам, смяна? Доколкото знам, са били два самолета. Така. Да, и трябваше ние да излетим преди единия самолет, след което излетяха някои другари тогава. Аха. А пък ние сме останали с следващия самолет. Така знам аз, след като дойдох на себе си, така ми казаха мои колеги. Тоест има вероятност тези другари всъщност да са били цел на атентата, а не вие? Възможно е, да. Да, възможно е, но за съжаление пострадахме ние, след което, какво да кажа? Да, то няма какво да се каже. От тогава до сега минали, но няма една паметна плоча на умрелите. Не се погрижи никой за нас живите, как преживяваме, как си купуваме лекарствата. Пък да не говорим аз за мен, защото фактически от певците аз съм, която най-вече пътувах след това. И моите двама колеги, Румен и Мишо, но и двамата вече, нали, единия го няма, другия е зле от катастрофата също. Само аз съм от тази катастрофа. Да, тъжна история без никакви последствия. Тъжна история останала в сърцата на хората. Да. Може ли, чувствате ли се изоставена? Че държавата не помисли за никого от нас. Именно това исках да попитам, дали се чувствате изоставена от държавата. Тоест, не сте усетили никаква грижа след този инцидент? Еми, освен да ме канят по концерти и с пари и без пари, друга грижа. С пари грижа и без пари? Да, ние работихме 40 години, 50, преди това 40 е за мене, без пари на българско радио. Мистерията на българските гласове е известна по цял свят. Всички знаят за мистерията на българските гласове. Да. Това осигури ли ви някакво материално богатство? Ами аз бях първата солистка, която изпях Калиманко Денко и нашия хор стана много известен в цял свят. И България, разбира се. И аз, да речем. Значи финансово осигурена, да разбираме. Да, но всички пари влязоха в Българско национално радио. И след това в Българска телевизия. Пък аз, когато работех вече отделно с Трио Българка, парите отиваха в София концерт. А за изпълнителите? С Трио Българка, когато пътувахме, получавахме много малко също. Много малко. Но преди това никакви стотинки. Ние сме се нареждали целият ансамбъл или хор, като ходим някъде, така. Кой трябва да се погрижи, за да може парите, които са по заслуга ваши, вие да ги получите? Ами аз мисля, че държавата. Няма кой друг. Държавата. Държавата я споменавате с лека горчивина. Много пъти сте имали предложения да останете в чужбина, да живеете, да работите. Не сте приели нито едно. Защо?
Ами преди 90-та причините бяха, ги знаете какви. Може да сте по-млад, сега не мога да ви видя лицето. Да, не помня, помня. Аз ето ми го лицето си, да, много съм си. Но така ми изглеждате на млад човек. Да, да, не ми личат годинките, да. Да, точно така. След 90-та? След 90-та вече, нали, много правителства сменихме. Аз пазих вятъра на много хора. Чакате прехода да свърши? Прехода още не знам, той няма и да свърши. Да. Аз пазих на много хора вятъра, пях за народа. Аз поначало съм пяла за народа. Не за някои имена да не ги споменаваме. Пък мога и да ги споменам, мен не ме е страх. Да. Но тия, вие знаете всички, аз за кого пях, да речем. За кого? Първото казай. Правителство, демокрацията, нали? Така? За СДС-то. След което всички се нагушиха, направиха си големия това как вили, мотовили, дето викаме по нашия край. Да. А така. На гърба на българските гласове. Някъде му е честита пенсията на господин Стоянов 1000 лева. Нали? Но за 5 години да получиш 1000 лева пенсия, това е добра работа. За, пет, кажете, за Петър Стоянов ли? Ами да, мой приятел. Ама да го видим дали може да пее той като Янка Костов, Рубкина. Господин Костов сега, нали? Госпожа Надя Михайлова, която викаше, сега ще чуете златния глас на България, нали? Те всички си направиха, да, те всички си направиха по морето, къде ли не там, големи замъци, хотели, нищо много хубаво, нали, нека да имат, ама да дадат малко и на бедните хора в България. Добре, ако било за чест и слава, само поне една награда, един орден не получихте ли? Всички се изредиха да получават ордени. Стара планина, Нова планина. За мене, може би, някаква друга планина ще трябва да измислите. Да. Космически орден ще ми дадете, защото моя глас е в космоса. Освен на Валя Балканска, на моята колежка. Жива и здрава, да, нали? Да. Моя глас е навсякъде. Така че аз съм... Добре, това, което до сега си говорихме, може ли да се каже, че България не умее да цени своите таланти? Вижте какво, народа го цени. Талантите, нашия народ ни цени. Всички хора ни обичат. Като започнем от народните, до естрадните, до оперните. Народа си ни обича. Вие не можете да си представите колко ни обича народа. Но хората, които избираме, нищо не става от тях. Нищо. Уверявам ви, че и аз, и целият ни екип ви се възхищава. Пожелаваме ви още много народна любов и поне малко държавно признание за бъдеще. Е, дано сега да повишат пенсиите на народа, пък и на някой от нас или на повечето, които заслужаваме. Поне, които... И трябва да има комисия да разгледа кой какво е изпял за тези години, кой какво е направил, нали? Справедливо си е пак да... А пък аз, ако хора, не заслужавам, да не ми дадат. Повишете пенсията на хората, да не се разправяме лично, нали? Благодаря на госпожа Рубкина за гостуването. На гости ми беше мистериозния глас с още по-мистериозна съдба. Народната певица Янка Рубкина! Благодаря, благодаря ви! Народе мой, филмът Титаник нямаше да е цели 3 часа, ако главната роля се изпълняваше от Иван Ласкин. 5 минути е на дъното! Но днес рожден ден има американския Иван Ласкин, Леонардо Ди Каприо. И акъл ми не пречи да му дръмне една жица. Я да видим какво прави Лео. Hello, Leo, do you speak English, my friend? Happy birthday! Yeah! Да! Абе, я ви кажи, ти защо умираш в края на почти всеки филм? Ама не може ли в началото да се случва това, а? А колко получаваш за участието си в един филм? Аха, а колко искаш за да не участваш? Не. Значи аз ако съм тъп като тебе, ще си напълня с пари, да знаеш. Ей, ама веро си много тъбе. Аз и преди да гледам Титаник, знаех, че кораба потъва. Как може си толкова загубен да се качиш? Нищо. Айде, весело изкарване. От мен имаш един спасителен пояс, да знаеш. Ама спукан. Айде, чао, Лео, чао! Ще завършим шоуто с новина от последния час. Пътищата в цялата страна са мокри. Затова маршрутките
карат по тротуарите. Е, това беше всичко от нас за тази вечер. Гледайте ни утре, когато много ми се щеше да ни гостува нещо сексапилно и русо, да може да пее, да танцува, да владее чужди езици и да работи по ДДС. Вместо това ще посрещнем обратното. Човека, който казва мерси най-малко с 10 изречения, 9 от които неразбираеми. Писателя с най-излъсканото бастунче. Денди! А сега останете с новините на ТВ7 и запомнете. Има дни, в които си гълъбче, и други, в които си паметник. Чао, гълъбчета! До утре! Won't tell anyone how your voice is my favorite sound.